Ака на Малален, Ака я гири специално какерав, Мефралески Ахметески, Поздрави сара Лесе Чавен, Сармайгален Чон, Лесе Румня, Еромия значи е Назира, Ечая е Фабиола, Лесе даде Елвере Майбут, Еше Назар, Емесуре Фрале, Епория, Екадиша. А посебно Лесе приятеле, Емудия Еме Наташа. Amar.
geçirem. Ay bu niye sen? Dayanatacağım cevabı. Thank you.